Здравейте хора, аз съм Рейзес. Малко съм болен, съжалявам за гласа. И днес ще ви покажа как да си промените абонатите. На моето противен случай пише 3 абонати. Аз искам да го направя, например, 1 милион. Отиваме върху абонатите. Нали, влизаме си в YouTube. И първо аз така ще. Влизаме си в YouTube. След това отстрани излизат моят канал. Штракаме. Това може всеки да го знае, но някой може да не го знае. И тук пише абонати. Штракаме, отиваме върху тях и штракаме с 10 бутон. Тук пише инспектиране. Штракаме върху инспектиране. Зарежда. Сори за скайпа. И сега само да видя точно къде бяха. Ето, тук пише 3 абоната. Отивате върху него и пишете, например, 1 милион. Колко стоха? Така, штракаме. И, както виждате, това вече го махаме. Както виждаме, тук пише 1 милион. Но тук си остават 3. Но за забавление така можете да го направите. Ако ви харесва клипа, дайте положителния си вод. Аз бях Рейзес и се видим другия път.